с специалистката по турските въпроси Зоя Димитрова. Добър вечер, благодаря ви, че сте с нас. Изключително бързо развитие и в позицията на Турция към арабския район. Ние с вас ще говорим и за... Може би да започнем оттам. Всъщност, как върви турската икономика? Защото е явно, че има една дипломатико-икономическа експанзия към арабските страни, но кажете ни, как върви икономиката на този кризисен фон? През последните десетина години турската икономика непрекъснато върви нагоре. Икономическият растеж е много висок и тя се подреди сред първите, вече тя влиза в G20, в най-развитите колко икономики. Колко е растежа за миналата година или за последните година, данни? За миналата година растежа е 10. 10? Е, да, 10, като е бил заложен 6,8 като цел, т.е. надмината е много повече целта. Сега данните, които четох за второто тримесечие, също са много високи, 11%, даже малко над 11% беше. Пак заложения процент е 6,8, но специалистите смятат, че ще бъде около 8,8 за годината. Направо от Турция се нарежда до Китай, Индия. Китай, Бразилия, Индия. Тя полага във външната си политика, сега ще говорим за арабските страни, но тя полага доста усилия за развитието на отношенията си точно с тези държави. Кажете, защо, какви са причините за този растеж? Това е следване на една икономическа програма последователно, а управлението на партията на справедливостта и развитието на Ердоган, която е умерена ислямистка партия, това е опит за модерен ислям, за управление на модерен либерален ислям. Добре, с какво Ердоган удари педала на гъста на икономиката, за да се стигна до тези... Имаше старт на развитието на икономиката, започна по-рано. Турция има много богати ресурси, при едно добро управление и добро планиране. Тези ресурси, които тя има, бяха добре управлявани. И трябва да кажем, че имаше... Тя си изживя своята криза в едни други години. Да, точно 2001 година тя преживя тази финансова криза, която преживя света. Това и позволи при световната финансова криза да не и се отрази толкова зле. А също точно това е една от причините тя да се обърне към арабския свят, който също излезе малко незасегнат от кризата. Всъщност, тъй като спецификата на тяхната икономика позволи да не бъдат много засегнати от това, което преживяха. И откъде идват капиталите, за да върви така добре Турция? В смисъл, като гледаме тези гастарбайтери, които постоянно преминават през България, те ли са така, един кредитор на държавата и на икономиката? Те винаги са били кредитор. Сега има и една тенденция на завръщане на гастарбайтерите от Европа, защото положението в европейските страни стана по-лошо от икономическа гледна точка. Те много вече се завръщат в Турция и започват с пестените пари, с натрупания опит, започват свой бизнес. Къде? Какво? Средния? Средния, най-вече среден бизнес и най-вече в градовете. Какво, например, ако имате представа? Не съм следила. Добре, това е много микро. Най-вече в сферата на услугите, но не съм правила специални. Добре, и този огромен икономически потенциал на Турция, какво? Прави експанзия към Близки изток, който пък е разтърсен от революции. И това съчетание как се получава? Обиколката сега на Ердоган наистина има и икономически аспект и целта е да може да стъпат турските инвеститори, турските бизнесмени. Той се придружава от 280 делегации, от 280 турски бизнесмени, да. Най-вече от строителния сектор, който всъщност има и най-голямо развитие. В Турция при него растежа беше 17% в този сектор. Поначало Турция винаги имала големи обекти в Либия, по-малки в Египет,
В други арабски държави, в Сирия, в Ирак, имаше също много солидни позиции. Но събитията, които станаха в тези държави, направиха несигурни. Да, направиха несигурни досегашните инвестиции, договорки, споразумения. Сега той отива, за да може да потвърди това, което са имали. Естествено, ако може да се да разшири, да получи още. От това възстановяване, което наистина ще бъде голямо, особено в Либия. Особено в Либия, да. И може би да завършим с това, че Ердоган отива с една много особена позиция. За него тези арабски революции бяха добре дошли, защото анализаторите казваха, ето, Турция е пример, а не Иран. Да, това е така. Преди посещението на Ердоган в тези държави отидоха на по-ниско ниво дипломати, партийни представители на неговата партия, които предложиха услугите си да помогнат за този турски модел на развитие, защото... Най-малкото американците го подкрепят. Най-малкото. Те не само, че го подкрепят, и Европейския съюз го подкрепят, защото за тези 10 години Ердоган прие 11 пакета с конституционни реформи и адаптира турското общество към изискванията на Европейския съюз. Това не е малко. Да, въпреки, че вратите са все още доста затворени. Да. Така че, наистина, дипломатико-економическа експанзия на Турция. На момента беше подбран специално и това става, ако забелязвате, 10 дни след като беше изгонен израелския посланик от Турция. Т.е. това е на... Отваряне на арабската врата, да. Да, и също в момент, когато Палестина се опитва да в Организацията на Обединените нации да получи статут на пълноправен член. Така, добре. Че момента е избран... Добре. Това е наистина, ние си говорихме преди да влезем в студиото, че този завой на турската дипломация показва една много-много стара школа. Така е. Добре. Благодаря. Анализ на Зоя Димитрова. Сега